Здравейте отново, аз съм Брустракия Гейминг. Оп. И днеска пак продължавам с моето приключение на Borderlands. И сега трябва да купя гранати и трябва да ги занеса. Така мрази да вървя. Ей, май се измарям. Тук има нещо. Уф. Чай сега. Как беше? Не. Как беше, бе? С кое копче инвент? Както и де. Тук. Бе. Оу. Добре. Критика. Оу. Как? Добре, как ти де? Тая игра продължава да ме измия. Тук мога да мина, дали съм минал някога. Какво има? Трони. И, нищо стреля. Нищо става. Някакъв екшен става тук. Добре. Кума. Добре. Всичко е окей. Не е окей. Абе. Откъде се появява винаги така? Че си грозен. Добре. Секунду. Искам. Какво прави сега аз? Да. Иска да мина от тука. Добре, сега съм се бавил. Пак май нещо почна да рамиш. Откъде сега? Нищо. Те сбъгнат лица. И да, играта си старичка от 3-4 години. Нормално са бъгнати някакви такива. Комбат райфа бъде. Добре де! Странни звуци. Цяло гет има тук. Майко. Какво направих? Какво правя? Вярвам, че ти ми даваш меле... Ти ми даваш меле комбат. Меле комбат. Бонус меле демидж. Като се изкажа като хората. Бали инвентар или инвентар. Какво е това? Слагам. Перфектно. С радост ще го използвам. Добре. Добре, ми се получи. Добре. Тя е напред. Тук има ли нещо? Добре, ще бъркаме в контейн. Няма нищо. Сега какво трапим? Ама... Всъщност... Това какво е сега?
Тъде, ще следвам късовете. Надявам всичко да е окей. Всичко да е. Пасника е като хората. Оп! Оу! 100 пъти помощ. Yeah. Skill point. Skill points will allow to customize skeleton additional skills and specializations. Spend your skill point now to unlock your action skill. Oh. Кое? Аз забрах кое купче беше. Едно ли? Кое купче беше? Да не ето. Да. Някак си го направих. С нещо като талант или пачка? Impact increase bullet damage to weapon types. Score to turret. Shield recharge. Не, increase maximum health. Мисля да вземе това. Чай, няма. Или то това ли си? Аз не знам. Как мога да се призова? Gain ability to blast scorpio turret that was metal fires at enemies. Action script. Не, защо? Как моля се взема, брат? Добре, семено. Поне знам вече как се пускам. Видях някаква простотия пак. Добре. Оу. Barricade destroyed. Друго? Трябва да отида напред си. I'm updating your ecosystem with his location. Come and see me once you put his bits to the grinder. Качвам се. Какво направих? Май не трябва да го прати. Може се лише кинология, как... Да, аз вече го направих. Добре, се чакаме заради. Пак ли трябва да се... разкарвам? $2400, уау. Така накара да... Система, нещо казва за система да време. $5000, 150 щит. Що пак да не списте? 5152. Добре. Скупа мърши. Кръв. Честно. Добре, побързаме. Събавим. Причем събавя. Мастия. Що ревате гадно? Бе, те вече бият по-здраво. Малко гадното им. Остана... Май не са, бе. Бре, как падат пари от... някакви... мастии? Ти напред. Няма да тъпи въпроси. Оп.
О, не! Граби всичко и бегай. Или си... Shift to slot available for quick switching weapons, additional weapons are in backpack. Да. И... Добре. Lady Finger. 100 критика... Прави 9-11. Естествено наберите. Малко розочек, но... Добре, ще ги продавам. Само тествам, ако представя. Тествам ли сега? Тествам това напред, добре. Не получа... Не, също не ги убия за експириенс. Комплит. Challenge complete. Ох, мишката. Улили! Добре. Други няма. Някакъв челендж съм към каквото да значи това. Между другото съм пуснал субтитрите. За всеки случай, защото вече и съвсем звука... Аз не знам, при мен се чува перфектно, че ако ще ми гърмят. Ма не знам, що... При вас не се чува като хората. Те не всъщност сега в играта, като снимам, се чува перфектно, даже повече от силно. Повече от силно. Чак ми гръмната ще ти така. Ама във видеото ми се чува много тихо, не знам защото и сега съм го обличал, повече съм пуснал субтитри. Ще да чуеш какво става още. Трябва ли да влезам вътре? Ще трябва. Ще влезаме вътре. Ох, ти ма плаши. Нямам нищо. 118. Ей, как пак ти ми достига? О, ти успех. Аз сега се чудил, нямам пари. Не. Не. Оп. Добре. Всъщност, ако... Аз мога да... Аз мога да продавам. Продаваме. Мога спечеля някой лев. $3. С нея България. Бързо. Уф. Добре. Сега ли мога да си купя едно щит? Честно! Паре. Тук да си го взема. Бързо го сменям и... Че... Добре, нищо ти понесвам вече за 7 лева. Щит. Малко и бързах с времето, ама... Даже прекалено. Receive the grenade mod. Grenade mod can drastically change grenade behave. Добре, някакви... Ау. Фига! Всъщност аз кобичка ти не видях как се използва.
Жалко. Много, много жалко. Демеч... Кой е, бе? Кой ще ми къде? Добре, мисля, ще е забавно, мисля. Не мисля да си е. Бе, някой ми вика. Бъде така съм фул. Така фул. Пари искам, нищо. Бе, ще потря. Пистолета. Бе, чао напред. Тук трябва да е бос. Добре, мато сма 3 топки. И 9 пръста изглежда. Добре, надявам се да не умра. Улили! Оле майко, оле майко, оле майко. Малко паника. Ти страги плъмне! Оле! Мама ти померза. Не! Граби всичко. Уоу! Хали флеш... Не ми ги don't drop it. Ме да усътъл. Добре. Добре, бихме тритопковия човек. Или... Не се изразих. Както и да е, сега ще ти кажа. Пари. И все още много гадно се представях, че се взех тъпия щит. Ама... Не ви живота. Добре. Само хам тук. Ще пробвам да направя колкото се може по-бързо. Спуснал съм някой. Добре. Добре, ти си беше забавно, наистина. Ама, че се... Who I am is not important. The first thing you must know, the vault is real. People will deceive you. They will try to use you, not be swayed in your purpose. The vault is here, and we will find it. This world is full of dangers. Steel yourself and go. I'll be watching. Окей. Какво? Добре. Значи... The Clipper. Аз сега мога да го... Защо да не? Добре. Че напред. Добре. Малко. Какво летеше във въздуха? Вземем бакноти от кучетата. Вече те е модерно. Берем всичко и има още кучета. Добре. Не. Уоу. Видим. Добре, бъгнал съм. Бърках пъти. Бързо. Сега как ми беше... Ей, точно тая. Правя 3% повече демидж. Бе, жанра изключително ме харесва.
О. Мисля, тук да е този епизод. Ще знам, още нямам някаква представа, никаква представа колко стана дълъг вече. Надявам се, не много. Ако ви харесва това, което правим, моля, харесайте и се абонирайте.